този свят, където всичко се брои в стойност, душата вече не струва нищо. Любовта е разменна монета, предаността слабост, достоинството наивност, а честта е шега. Светът бърза и купува и продава сърца, време, тяло, съвест. А ти трябва да оцелееш тук. Не просто да дишаш, а да не изгубиш себе си, докато дишаш. Има неща, които не трябва да се пускат. Истинската любов без пазарлък е една от тях. Тишината, която не е студена, а дълбока, вътре в теб. Погледът, който не търси полза, а смисъл. Духът се смалява, когато го натискат с упреци, с блясък, със страх. Но той не изчезва. Той чака да го чуеш отново, отвътре. Ние не сме създадени да притежаваме. Ние сме създадени да обичаме, да стоим зад думите си, да се изправим дори когато всичко в нас трепери. Ако си запазил любовта си чиста, ти си останал човек. Ако не си предал сърцето си за удобство и комфорт, ти си оцеляващият, истинският и невидимият герой. И тогава остава въпроса как? Как да не загубиш себе си в свят, който крещи стани като нас? Бъди тих. Всеки ден по-малко. Избирай честност, когато можеш да спечелиш с лъжа. Избирай присъствие, когато всички бягат. Избирай сърце, когато умът ти казва да се скриеш. И когато никой не те чуе, остани. Не защото светът ще се промени, а защото ти няма да се променяш срещу себе си. Това е начинът. Моят начин. Да оцелееш свят, който забравя любовта, като я помниш и като я бъдеш. Да запазиш душата си чиста в нечист свят. Това не е слабост. Това е сила.